Казвам се Здравка Смиленова. По професия съм инженер-агроном, възпитаник на Селскостопанския институт Васил Коларов. През цялото време, докато съм мислила, че ще избягам от земеделието, въпреки че отидох да уча в този институт. В Моравско село вече като работа е 11 години от отварянето, иначе от самото начало са 15 години. Изобщо всичко започна на шега, просто една мечта или едно желание за някакъв хотел, нещо да посрещаме гости, и това бяха първите мисли, желания, и след което започнаха лека по лека да се изпълняват тези неща, и така до ден днешен. Моравско село е разположен върху 14 декара. То е едно мини село, може да се нарече, че и селски туризъм. В него имаме животни. Те са точно както в една къща, в едно село, няколко кравички, теленца, магаренца, кончета, патеца, кокошчици. Имаме също и рибарник с пастърва и шаран. И останалата част е взета с място за развлечение, за хранене, и съвсем останалата част вече е с зеленчукови и плодни дървета. Това, което не ни достига и което е извън сезона на Моравско село, го набавяме пак от собствено производство, но от другата част от фермата, която се намира в района на течението на река Струма. Там е вече голямата част от фермата, която продуктите се продават под марката Моравско село. Отново имаме стоманено стъклени оранжери, имаме открити площи, отглеждат се моркови, томати, чушки, какво ли не. Всичко, което е необходимо за една трапеза. И за да може по този начин да задоволяваме потребностите на българските биоценители. Преди 5-6 години биохотел беше класиран от Вестник Таймс на 6-то място в топ десятката на най-добрите хотели на планетата. Фирмата и хотела, и изобщо фермата е семейен бизнес, така че в основата е цялото семейство, и допълнително имаме работници, които са постоянни, и след това наемаме сезонно допълнително още хора, за да можем да овладеем по някакъв начин нещата. Имаме един изцяло затворен кръг. От животните, отпадъците, т.е. оборския тор, го връщаме във фермата. След което продуктите от фермата, от цялата ферма, минават през кухнята, като разделяме първо продуктите, които са най-екстра качество, отиват за свежа консумация по магазините и за нашите физически клиенти. Следващите отиват в кухнята, те биват преработвани през кухнята, и това, което остава, отива отново при животните. Специфичното е, че те сигурно ядат повече биопродукти, отколкото всички останали, всички продукти, които идват откресно от биофермата. Това са ябълки, моркови, които са наранени малко или повече и не успяваме ние да ги използваме през кухнята. Естествено с тонове отиват и при животните, така че това те са в свободна паша, имат изобилие храна, дохранваме ги отново с фураж, който е от собствено производство. Кокошките са щастливи, имат достатъчно петлета. Патетата, те също си имат собствен басейн, където могат да плуват. Тук също има шаранчета и се съжителстват с патетата. Козлуката. Имаме малки пиленца в момента, излюпени, и кравите в момента са извън района на електропастирна паша.
Най-важното е да имаме движение и да има енергия в всяка храна. Нали? Това е важното. Именно, движейки се, нали? Това е ценното на свободно движещите се и кокошки и крави, че продуктите от тези животинки са от движещи се, където има енергия, където имаме движението. Те си рият, живеят и ходят си навън, даже и яйцата ги събираме и по двора. Питваме се да се пазиме от орлетата, че от време на време идва да си взимат по някоя кокошчица. Имаме такива случаи, сме наслагали тук едни хитринки, едни осветителни въгледала, които при движението осветяват и това малко ги отблъсква. Играят. Слизат от пирин и крадат пилета. Ами да, крежат отгоре, нацелват се някое и... Като в истинска ферма. Абсолютно. Лисица идва ли? Идва и лисица. Идва. Имаме кучета, за което нали, да сигнализират. Детската площадка. Изпробване. Децата изключително щастливи. Всеки намира себе си по много уникален начин. Всеки забравя за ограниченията, за аза, който е в нас. И всеки е свободен. Това е ръбарника, предполагам. Тук са рибите. Тях също ги храниме с... А то какво има вътре? Пастърва и шаран? Има пастърва и шаран, отгоре е пастървата. Ако оттатък отидем и им пуснем малко храничка, ще ги видиме, нали? Но сега в случая са плуващи някъде надолу. И по-скоро в долния край, защото тук има денивелация и нали, отдолу е по-дълбоко. И тук им е по-топличко, може би отиват в другия край. Имаме и пчелички, имаме собствен мед. Чая е тук от нашите площи отново. Тук са оранжериите. Тук всяко едно растение е почти ядливо и нали, това е земната ябълка. Да. Това е земната ябълка. Зеленце. Зелен на най-различни етапи. Плевелите са съпътстващи растения, нали, те дават част от своя състав, от енергията нали, към културното растение и това го прави наистина по-вкусно. Нали. Имаме дробилка, която почистваме отпадъците от нашето стопанство, също и от покрай нас в гората е пълно с клони, които са изоставени. Така че по този начин се отопляваме. Енергията почти сме минали на собствено самозахранване и то е от изградена фотоволтична система. Водата е от пирин, гравитачно, използваме за напояване, използваме за рибарника. При животните оттам пък минава и отива пак отново се връща в техните корита. Използваме даденостите от природата и отново връщаме към нея каквото можем. Това е, просто правим простички нещица.